Знаете ли, че след появата на първият Galaxy S през есента на 2010 година, Samsung имат реализирани над 200 милиона продажби на него и наследниците му. И така до 21 часа и 19 минути на 24 този месец. Датата, която ще запомним с премиерата на новият флагман в редиците на южнокорейският гигант. Уважаеми дами и господа, DigitalBG представя ексклузивно за родното интернет пространство видеообзор на Samsung Galaxy S5. Докато всички се състезаваха да предполагат алуминиев, магнезиев или дори карбонов корпус ще има новият модел, Samsung явно решиха да се развият в коренно различна посока по отношение на дизайна. В по-голямата си част корпусът на S5 е пластмасов. Изключение прави хромираната периферна лайсна. Гърбът е нов вид soft touch пластика, която на допир наподобява усещането, когато в ръцете ни е Note 3, като разбира се абстрахираме от липсата на текстура, наподобяваща кожа. Дисплеят на Galaxy S5 е идентичен като технология и резолюция с този на S4, като единствено се е увеличил диагоналът на 5,1 инча, а оттам следва, че е спаднала плътността на пикселите за 1 инч – 432. Процесорът, който захранва Samsung Galaxy S5 е 4-ядрен Qualcomm Snapdragon 800. Той е с архитектура Kryo 400 и работи с тактова честота 2,5 ГГц. В комбинация с 2 ГБ RAM и графичен процесор Adreno 330, смартфонът работи отлично. Уважаеми фенове на технологиите, зрители на каналът на DigitalBG в VBox, ако синтезираното кратко видео към премиерният Samsung Galaxy S5 ви е било интересно, можете да видите и по-детайлният му вариант само в официалният ни сайт. В текста по-долу ще намерите директен линк към клипа.